И така, твоя ден продължава заедно с Милен Киремечиев, бивш заместник министър на външните работи. Здравейте, господин Киремечиев. Здравейте. Радвам се, че сте тук. Благодаря за поканата. Няколко теми ще обсъдим. Първата обаче, която позиционираме, е информацията от вчера, която беше изнесена от премиера Денков и външният министър Мария Габриел за това, че има двама човека с български произход, които са заложници в плен на Хамас. Да. Какво можем да кажем тук? Работи се по издаването на паспорти в момента на тези хора с български произход. Слушах сутринта професор Кънчев при Виктор Николаев и Мира Иванова, която каза, че издаването на паспорти няма да помогне на заложниците на Хамас с български произход. Каква е тук идеята, да обясним първо, за да се издадат тези лични документи? По всяка вероятност те са с израелско гражданство, но с български произход, т.е. нямат български документи самоличност. Така. Издаването на български паспорти ще помогне само морално, т.е. Хамас ще знаят, че държат в плен и чужди граждани. Се вижда от последните им действия, че те по-скоро са склонни да освобождават чужденци, но да задържат израелски граждани. Тоест, ако ние в момента кажем, както освободиха, знаете, вече няколко американски граждани, които са с еврейски происход и са, може би, и израелски граждани, но са предимно американски, с това се предимно се говори. По този начин, може би, ние ще помогнем за по-лесното им освобождаване и всъщност за самите преговори. Тъй като преговорите в момента са в много тежка фаза, ако да ви вкара малко и зрителите в самата същина на тези преговори, те се водят от същия екип, който 2007 година преговаря близо една година с Хамас, когато те бяха пленили един израелски войник и го държаха отново в плен, в тези тунели. Тогавашният екип, говоря на израелския екип, успя да договори с Хамас неговото освобождаване след наистина почти година плен. Сега същи този екип преговаря, явно имат вече установени контакти с Хамас, но тук, тъй като става въпрос и за чуждестранни граждани, участват много силно Съединените щати и Катар. Катар е основен ключов играч, тъй като в крайна сметка, колкото звучи грубо, става въпрос и за пари. Със сигурност се плащат откупи, не само се търгуват техните животи по възможно най-грубия начин. Имате ли информация в какви размери са тези откупи? Като информация имам предвид нещо, което няма как да го имате потвърдено черно на бяло, но нещо, за което сте прочели или чували като размери. Могат да стигнат до милиони долари, защото зависи, разбира се, и от националността на тези хора. Ако са, това, например, се плаща от Израел или помагат със средства и държавите, които... По-скоро се плаща от Катар. По-скоро се плаща от Катар, да. По-скоро се плаща от Катар. Плаща се, разбира се, суми. Хамас нормално е да изтъргува, колкото да звучи грубо, животите на тези хора, защото в крайна сметка им трябват и средства за продължаване на своята съпротивата. Но от друга страна, те търгуват и по два начина. Израелски войници или военни ги търгуват срещу задържани и лежащи в израелски затвори палестински бойци. Така беше направено и в предните преговори. А за чужденците, по всяка вероятност, ще има и финансово отплащане за тяхната свобода. Тоест да обобщим, подобни документи, паспорти за тези хора с български произход са необходими не само за информация, която нашите власти могат да получават, но основно за сигнал към Хамас, че това са чужди граждани. Точно така, граждани. Че това са и чужди граждани, защото в крайна сметка се вижда, че Хамас са по-скоро склонни при съответното установяване на временно примирие, което между другото беше споменато и в последното интервю на премиера Бенямин Нетаняху за американски медии, че те са по-скоро склонни да правят леки или частични хуманитарни прекъсвания, за да могат да се изваждат заложници и да влезе хуманитарна помощ. По всяка вероятност това ще помогне, ако тези хора имат и българско гражданство, което може да докаже с съответните паспорти, да облегчи преговорния процес с тяхното освобождаване. И още нещо, защото се коментира темата от рано тази сутрин и някои експерти казват, че всяка терористична организация, за нея няма значение с какъв паспорт са заложниците. Има ли резон в подобни твърдения? Или Хамас, има нюанс, който е значим тук? Хамас в момента иска
максимално да изчисти своето име пред международната общност. И тъй, както се вижда, с доста силна кампания, това число и публикувайки кадри на взривени линейки, болници, на деца, убити от... Тоест един бит да покаже, че агресията не е само от тяхна страна, а има точно от така, страна. Защото вие виждате, че в принцип общественото мнение в света започна да клони по-скоро към подкрепа на палестинците, отколкото осъждане на Хамас, защото в началото, когато беше атаката на Хамас, всички осъдиха този агресивен акт. В момента по-скоро се вижда, че общностите са склонни да виждат какво се случва в ивицата Газа и да страда заедно с невинните жертви. Това се използва от Хамас за пропаганда. Освобождаването на най-вече американски граждани като заложници също е показателно, че Хамас се опитва да не си отваря нови фронтове на съпротива, защото от друга страна пък има и палестински граждани, които имат второ гражданство, както знаете, това число и българско, които бяха в плен, така да се каже, в капан на единственият граничен пункт с Египет. Между другото, това се видя, че не Египет затваря едностранно границата, всъщност Хамас пропуска само по списъци определени хора, които да излязат от ивицата Газа. Тоест, Хамас категорично държи 2-милионното население на палестинско население в Газа като заложници. Доколко са ограничени действията на България като държава оказала се в ситуация с заложници с български произход? Разбира се, водещи са израелските преговарящи, но не какво само. Какво можем да направим? Доколко значими са нашите действия? Или тази визита вчера на Денков и Габриел, тя е чисто с Весела Чернева, даже го коментирахме, имиджова, да не звучат цинично, но в смисъл на асоцииране към международната общност, към заемане на позиция, към чисто дипломатическата гледна точка? Или можем във вече тази ситуация, която е сравнително нова, имайки Хамас заложници с произход български, да направим нещо? Тази информация може да бъде получена и без посещението на премиера и вице-премиера в Израел. По-скоро то е знаково, че България застава зад Израел в този конфликт и в тази война. Но що се касае до действията, България всъщност има добри отношения с всички страни, които са замесени в този конфликт. Тук има посолство на Палестина. Да, това не е Хамас, но въпреки това има някакъв контакт с палестинската автономия, която пък, разбира се, има контакти с Хамас. От друга страна имаме отлични отношения с Израел, с Катар имаме отлични отношения, както установихме и дипломатически отношения и имаме наш посланник съответно в Доха и катарски посланник в България, пълномощен. Съединените щати също помагат. Тоест, в момента ние нямаме врагове в тази конфигурация, затова можем да очакваме и добро развитие. Прекъсвам ви, защото в момента колегите ми казват, че премиера Денков отговаря именно на журналистически въпроси за заложниците и продължаваме разговора. Да чуем премиера Денков. Още от изявлението на премиера Денков, гледайте в новините, засегна и други теми, свързани с искането на оставката на председателя на ДАНС, но и актуалната политическа обстановка. Но основната тема, която обсъждахме до момента с Милен Киремечев, коментара на премиера Денков е, че това са български граждани в плен на Хамас, български хора с български произход, прощавайте, защото това е много важно, без гражданство се оказа. Каква е процедурата? Говорихме се, докато го слушахме, че има такава ускорена, за да получат те гражданство. Кой обаче в момента точно с така топката в ръце? Това е нова информация, която сега дойде. Това означава, че те не са български граждани, т.е. те имат само израелско гражданство. Тук трябва екстрено да се включи и президентска институция, и то в лицето на вице-президента Йотова, защото има такава процедура за ускорено издаване на българско гражданство по произход, защото тези хора явно имат български произход. Ако се тръгне в тази посока, т.е. крайната цел е тези хора да бъдат признати за български граждани, съответно да бъде информиран Хамас, че те са и български граждани. Трябва ускорено да се вземе решение от съвета. Има съвет по гражданство към Министерството на правосъдието, който да предложи на вице-президента да издаде указ за това да бъдат определени те като български граждани. И тогава този указ пък води до получаване на документ за самоличност. Тоест, може да стане това, но вече президентска институция е водеща в този казус.
Да видим дали ще се активират. Отново, за да завършим темата, доколко е важно наистина да имат този документ тези хора с български произход. Ще им помогне. Ще им помогне, защото тук говорим за Европейски съюз, за единна европейска политика. Европейски съюз е един от, не един, ами единственият най-голям донор на средства на палестинската автономия, това число и на Хамас. Всяка година Европейския съюз предоставя около 600 милиона евро помощ за палестинците. Така че, бидейки и европейски български граждани, ще помогне за преговорите за тяхното освобождаване. България доколко може да бъде не част, но да има връзка с тази контактна група, за да бъде информирана какво се случва с тези хора с български произход? Може само да бъде информиран, според мен, през посолството и Министерството на външните работи. Отново казвам, има много сериозен преговорен екип, който вече 16 години преговаря с Хамас, говоря от израелска страна и знае как да води преговори, така че те трябва да са водещи и те са водещи. На практика България няма какво да направи. Получава информация, но това е ключово. Това е ключово, за преговорния процес, да. Добре. А на финал сме на нашия разговор, господин Керемечев. Представители на прокуратурата и МВР пък днес ще участват в конференция за Шенген в Европейския парламент. Неведнъж сме обсъждали темата с вас. Неведнъж сме обсъждали инцидентите с мигранти, което се оказва всъщност препъни камъка за България. Идва ли му края на цялата тази мъка, агония и сага от последните колко? Сигурно 10 години вече има. Повече 13. 13. Да. След 13 години вижда ли му се края или напротив? Не му се вижда края. Вижда се края на тази година. Така че видимо е, че няма да има промяна и на нас, и на Нидерландия. Нидерландия даже и да се промени своето решение. Тук има един интересен казус, че в момента има служебно правителство, което управлява Нидерландия, което по конституция няма право да подписва дългосрочни споразумения, каквото е влизането на България и Румъния в Шенген. Тоест ние трябва да изчакаме и да минат изборите в Нидерландия, за да може да има правителство, което да подпише това споразумение. Но аз смятам, че това трябва да е последното усилие на България в тази насока, да влезем пълноценно в Шенген. И ако наистина за пореден път ни сложат бариерата, ние категорично да променим нашата стратегия и до година да натиснем за влизане на два етапа, за което говорихме с летищата и пристанища, където няма никакви критики към нашето членство, да е първи етап, плюс дата, конкретна дата за влизане вече и с сухопътни граници и преговорен процес за това. Но нека се пак да имаме 20% успех с влизането ни в Шенген с морски и въздушни граници, отколкото нула успех за последните 13 години. Както се шегувахме в неформален разговор, поне с единия крак някак да прекрачим прага, така да се каже. Да. Доколко ефективно е присъствието на представителите на прокуратурата и МВР в подобни конференции? Вече на европейско ниво, касаещи Шенген. Ще има ли ефект това според вас? Европейския парламент, Европейската комисия се изказали многократно в полза на България и Румъния. Не там е заровен на кучето, както се казва на груп език. Други са проблемите. Въпросът трябва да има още по-силни двустранни срещи с Нидерландия и с Австрия и там да отиде прокуратурата и МВР, а не в парламент. И последно, трябва ли да имаме по-остра стратегия по примера на Румъния? Румъния се закани, че ще успорва, ще се жали на най-висшия Европейски съд срещу Австрия, заради това, че я стопира. Според мен е непродуктивна тази стратегия, но пък Румъния винаги имала такава. От още самото преговорите за членство в Европейския съюз, благодарение на Румъния, всъщност България също пътува, българите пътуваме безвизово за Канада, тъй като те бяха тези, които наложиха вето, докато Канада не вдигне визите за преговорите за свободна търговия. Така че понякога и тоягата върши работа, но според мен с Австрия едва ли ще проработи тази стратегия. Благодаря ви, господин Керемечев, и до скоро. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме напред с останалите теми. Очакваме и брифинг на здравният министър професор Христо Хинков след срещата на еврокомисаря по здравеопазване.